Tiny Kids! Лола и Мила. Бунтът на смачканата хартия. Като повечето момичета, Лола и Мила много обичат да рисуват. Но понякога не се получава добре. Трябва да започна от начало. Изхабиха толкова много хартия, че мама и татко свикаха спешна среща. И какво, ако използвам твърде много хартия? Как какво? Знаете ли откъде идва хартията? Ами, от тетрадката? Не, хартията е направена от дърво. От дърво ли? Да, за това не трябва да изхвърляте, понеже така помагате за изчезването на горите. А горите са много важни, нали? Но не е било ясно. Тетрадките са направени от дървета. Това е шега. И докато Лола и Мила се бунтували против историята на мама и татко, в стаята им се зараждало различно въстание. Сега! Обградете ги! Какво? Знаете ли колко гори са били изсечени, колко животни са изгубили домовете си и как е намалял кислородът, понеже не знаете как се рисува? Това трябва да свърши, да сложим край! Мамо, татко! Мамо, татко, помощ! Мамо, татко, помощ! Спасени сме! А кой ще спаси тях? Отивай, ако искаш да те превърнат в кнедла. Какво е кнедла? Щом дърво може да бъде превърнато в хартия, защо да не може Мила да бъде превърната в кнедла? И все пак си права, трябва да им помогнем. Знам какво да направим. Искаме да чуем исканията ви. Искаме да помогнем. Изпратете ваш представител. Не мога да повярвам колко съм измачкана. Бях прекрасно дърво. Ужасно. Само ако можех да бъда посадена отново. На Лола и Мила веднага им станало ясно, че това парче хартия някога е било плачеща върба. Но те знаеха какво трябва да направят. Ако хартията е направена от дърво, може да порасне дърво от хартията. Да, това разбира се е невъзможно. Затова Лола и Мила решили да се посъветват с някой друг. Ако има нещо, което силно да желая, то е да бъде украсена, докато северните елени летят в небето. Какво каза? Украсата виси от телата по същия начин, както листата висят от дърветата. Да, но и това не свършило работа. Лист хартия не може да се превърне в листо на дървото. Освен в анимациите, разбира се. Не знам какво друго да направим. А защо не се посъветвате с някой по-стар? Например, с дъб. Защото не знаем как се рисува дъб. Не е нужно да го рисувате. Листът, върху който съм нарисувана, не е от ела, а от дъб. Изтрийте ме и
Готово. Хайде, опитайте. Кой ме безпокои? Не съм чувал реч, откакто бях живо дърво. По онова време върху мен кипеше живот. А сега съм само сърдито парче хартия, а никой не живее върху хартията. И освен понякога зле нарисувана ела, например. Това е. Трябва да върнем живия свят на дървото. Кой жив свят? Ахо, плетени корени, сякаш говоря на стената. Може би някъде по света има куче, което да живее на дърво, но аз говорех за боболечки и птички. Извинявай, само искахме да помогнем на дърветата. Какво да правим сега? Че аз откъде да знам? Питайте дърветата. Аз съм само сърдито парче хартия. Дървото на улицата може да помогне. Може ли да ви попитам нещо, господин Дъбрава? Сега съм единствено дърво. Откакто цялото ми семейство бе изсечено, няма смисъл да ме наричате господин Дъбрава. Кажете, какво има? Лола и Мила казали на дървото как листовете хартия ги помолили за помощ. Мили момичета, имате страхотно въображение, но очевидно имате и съвест. Съвест ли? Да, не листовете хартия са молили за помощ, а съвестта ви. Изяжда ви, понеже сте изхабили твърде много хартия. Чували сме тези думи много пъти от мама и татко. Какво да правим? Да спрем да рисуваме ли? О, не, в никакъв случай. Но помислете. Не изхвърляте блузата си, като я изцапате. Не сменяте приятеля си, щом се скарате, нали? Не! Така правете и с хартията. 1 тон използвана хартия спасява 17 дървета. Затова рециклирайте използваната хартия, за да се създаде от нея нова и да не се изсичат дърветата. Ще направим каквото кажете, господин Дърво. Благодаря за съвета. И така Лола и Мила научили още един важен урок за рециклирането. И не само това. Засадили няколко семенца до старото самотно дърво с надеждата, че един ден от тях ще порасне цяла горичка. Обработка Доли Медиа Студио.